Всяка година на мястото се събират оцелели и родители, за да почетат паметта на жертвите от нелепия инцидент. Заради трагедията, бившият председател на Държавната агенция за младежта и спорта Цвятко Върчовски получи условна присъда и глоба от 1500 лева. Но управителят на дискотеката беше наложено парично наказание в размер на 3000 лева. Делото беше връщано и започваше от начало няколко пъти.